Здравейте! Велик ден наближава и днес започваме да се готвим за празник. Ще приготвим козунаци по една рецепта на моята приятелка Лидия, която работи абсолютно безотказно. Не е нужно да имате някакъв специален опит, нито пък някакви особени условия вкъщи. Достатъчно е да имате търпение и да спазите всички пропорции, които ще напишем отдолу. Благодарим ви, че сте с нас, ние сме Безрукова и започваме. Аз ще използвам инстантна мая. Слагам 2 пакетчета по 7 грама или общо 14 грама мая в една купа. Към нея ще добавя една супена лъжица захар и половин супена лъжица сол. 250 мл топло мляко. Топло мляко, разбирайте мляко, което може да се пие малко по-високо останата температура за топлено. Разбъркваме, докато маята се разтвори. Ако използвате жива мая, в тази стъпка ще трябва да оставите маята да шупне. Оставяме тази смес на страни. В друга купа пресяваме 250 грама захар и към нея ще добавим 6 яйца. Както и в почти всяка рецепта за хляб или за различни печива, е добре всички продукти, които използваме за измесването на козунаците, да са на стайна температура, да са студени и да се извадим предварително от хладилника, така че да се максимално темперирали, както се казва. Разбиваме яйцата с захарта, докато побелят. Пресете 1 кг брашно в голяма купа. Най-добре да използвате от брашното, на което пише за козунаци, защото той има по-правилен състав, по-твърдо брашно, така да се каже. Направете хубаво кладенче в пресятото брашно. Купата ви трябва да е наистина голяма, защото иначе няма да ви се получи. И изсипете, вижте колко добре е шупна междувременно маята. Изсипете първо млякото с мая и след това яйцата с захарта. Трябва да добавим ванилова захар и захар от ром в качеството на ароматизатори. Може да добавите всъщност каквито искате ароматизатори. Но аз ще използвам тези двата. 125 грама от чисто масло с олио 50 на 50. Половината чаша, другата половина ще ни трябва за премесването. Трябва да го разбъркаме и от тази смес да умесим тесто. В началото тестото е много лепкаво, затова ще трябва да добавите брашно, докато не започне да се оформя като меко тесто. Не трябва да е твърдо в никакъв случай, разбира се. Т.е. не трябва да прекалявате, трябва да го усетите. След като го оформите на топка, сложете го на плата, просете плата с брашно. Сега вече има няколко варианта. Единият е да месите колкото можете. Другия вариант е да го ударите 100 пъти в масата, за да се разкъсат връзките на глутена и да се получат тези специфични за козунаците конци. При всички положения трябва да го месите поне 10-15 минути. Накрая трябва да получите едно меко и хубаво тесто. След като приключите с месенето и биянето на тестото, трябва да ви се получи ето такава топка. Слагаме в една купа. Купата леко съм я смазала с олио. Покриваме го, оставяме го на топло, за да може да удвои обема си. Както виждате, тестото си удвоило обема. Трябва да му извадим въздуха и да го размесим с остатъка от масло и олио. Още 125 грама трябва да вкараме в това тесто, за да се получи в крайния си вариант. Насете, докато не попие всичката мазнина. След като тестото поеме цялата мазнина, оформете го отново на топка и както и предния път, го слагаме в купа и на топло място за още приблизително 1 час, за да може да втаса добре. Второто втасване, както виждате, нашия козунак тръгна да ни търси. Сега ще му извадим въздуха и ще направим нашия първи козунак. Вземам половината тесто и искам да го разделя на 3 равни части, за да направя 3 плитки. Междувременно взех една тава с падащ борд, 26 см и намазах я с масло и сложих по средата един кръг, защото искам първият ми козунак да е като венец и в него да сложа яйцата. Това е микс от шамфастък и шоколадови перли, черен шоколад. Искам да направя фитилите да са с такава плънка и ще го изтъня. Това ще ми е първият фитил.
вторият. Почваме да го плетем от средата. Ето такава плитка ни се получава, която сега ще опитаме да прехвърлим в тавата. Опитвам се максимално да го изравня, за да не се получи крив, но при всички положения в този край, в който са краищата, които се връзват, най-вероятно ще бъде не толкова красива плитката. Отива на топло място, за да бухне за пореден път. Второто нещо, което ще направим от същото тесто, е едно козуначено ръбло. За целта сложих 3 супени лъжици мед в една чиния. Към тях ще добавя една голяма супена лъжица сусамов тахан. И ще разбъркам добре това, което се получи. И към това ще добавим орехи. Предварително намазвам една тава за кекса с масло. В нея ще изпека нашето руло. И разточвам кора от тестото, която ще намажа с сместа от тахан и мед. Горе обилно ще наръся с орехи. И завивам руло, което ще сложа в формата за кекс. Отива също на топло, за последно втасване. И накрая ще направим и 8 кифлички. Разточих тестото на кръг и ще нарежа кифличките. Кифличките ще ги направим с бял шоколад вътре. Слагам по 2 парчета шоколад в всяка кифличка. Трябва да ги оформям като кифлички. Тях ще ги изпечем на хартия за печене в плоска тава. Но сега първо в началото и те отиват за последното си втасване на топло място. След още почти час на топло и както виждате рулото и козунака са втасали. Козунака, за съжаление, пак е изместил центъра си и очевидно ще бъде отново от едната страна Мажа с жълтък и прясно мляко. Разбивам един жълтък и 3-4 лъжици прясно мляко. И мажа отгоре козунаците. Върху козунака ще посипя само захар, а върху рулото ще сложа бадеми. Ще ги сложа да се пекат на 170 градуса и би трябвало да се изпекат за около 40-45 минути. Това е захарта, с която пръсвам козунака. А върху рулото ще посипя филирани бадеми. Слагаме ги във фурна 170 градуса без обдухване. Днес приготвихме пухкав, невероятен козунак по рецептата на моята приятелка Лидия. Също така едно руло, което е пълно с техан, мед, орехи, изобщо има невероятна плънка и известно количество кифлички. Това излезе от дозата тесто, което ще напише количеството, на което ще напише отдолу. Надяваме се това видео да ви е харесало. Това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Желаем ви весели и щастливи празници!